30 години съм. В момента работя като химик в Химико-технологичния металургичен университет. Курсът е разделен на две части – теоретична и практическа. Теоретичната част беше много интересна. Имаше много семинари, множество лекции, така свързани в различна тематика, в различно направление. Семинарите, които бяха най-интересни за мен, бяха свързани с научната етика, нещо съвсем ново за мен, с корпоративна култура и корпоративно поведение и също организация на кариерата. Умения за комуникация, примерно, е много важна част в работата, при представяне пред публика, пред изнасяне на презентации, пред различна публика, пред работодател. Виждам се да продължавам да работя в тази сфера и надявам се ръководител на екип след известно време.